Е, това е улицата в Ило. Това тук е пак храна отново. Това е магазинче като малък супер. Има алкохол, има и плодове. Обаче някои от плодовете са много интересни. Е, това тук, например, честно да се кажа, не знам какво е. Просто нямам идея, меко е. Прилича на нещо като огромна смокиня. Ето. Вижда се, че е меко. Е, тук има едно, което миналия път не даваха да го пробваме. Малко скъпичко не се видя. Нещо като 17 долара килограма. Прилича на форма, ама не е изсушено, а зелено. Може да е форма, нямам идея какво е. Това тук са го намокрили, за да ги пази свеж. А това е много интересно нещо, никой не може да познае какво е. Това е лотос. Вътре като са обели, има топчета. Топчетата са като с костилка, но мека. Тя се чупи и вътре е много-много вкусно. Грозди, тия неща са нормалните. Тук има манго. Пъпешче. И това е малък ананас, който май е тукашен, а той е големия, май е от Тайланд. Така, друго, какво има тук? Има круши, тия са китайски в тия неща, не са много сладки. И този плод, много го едем. Вътре като го отрежеш е като далматинец, бяло и с черни точки. Това има друго. Ябълки тук са се подредили. Това са някакъв вид праскови, много интересни животи праскови. Виждат много готини. Като нектаринки, обаче жълти. А тия пак са като нектаринки. По манго, друг вид манго. А това е по-голям вид манго. Това е трети вид манго. Друг вид манго, киви. Тук пак има нещо неизвестно. Това нямам идея какво е. Никаква идея нямам какво е. 18 години живея в Китай. Половината неща не са ми ясни. Ай тук някакви други неща за ядене.